Здравейте, скъпи мои блестоавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Блестоав, в нашия канал. Дойде време и за новата тема, която вие предложихте изцяло по ваше желание. Какви чувства, намерения има към теб, той или тя, в зависимост от пола на вашия любовен интерес, и бонус от мен, мисли ли за вас. Като под формата мисли ли за вас, визирам в случая дали така сте му в съзнанието, в главата, в мислите, в мечтите, общо такова усещане, в което, нали, пращаш мисли към някой доста често, в такъв вариант, мисли ли за вас. Тоест, разглеждаме темата, какви чувства и намерения има той, тя към вас, мисли ли за вас. Ще направя сега три избора. Правим прочит на общата енергия. Всеки според своята интуиция ще си избере една от три карти, върху която ще надградим и посланието за вашия човек. Ако имате повече от един любовни интерес в момента, може да си направите, да си намислите за всяка една карта различен човек. Така. Сега ще подготвя трите избора. Искам да ви кажа, една скобичка да отворя, в момента, понеже в канала правим по-общи послания, по-общ формат, съм напъхала едва ли не в едно послание три различни въпроса. Това нещо, например, при личен ридинг не е окей и не се случват нещата така. Особено при личен ридинг трябва да си зададем отделен въпрос за всяко нещо, за да сме максимално конкретни и точни. Но тук така или иначе правим прочит на общата енергия. Посланието не е задължително да е толкова детайлно и в крайна сметка и общо, може да си позволим такъв тип по-волна интерпретация и напъхване на три въпроса в един. Но в личен ридинг това не е така. Добре, нека да видим сега трите карти. Какви чувства, намерения, мисли има той към теб или тя към теб? Това са трите избора. Избор номер 1, избор номер 2, избор номер 3. Изберете си която карта най-много ви резонира за човека, за който си мислите, след което ще видим и посланието. Ще ви изчакам мъничко. Който има нужда от повече време, може да спре на пауза, ако особено мислите за двама или трима човека, кой да е. Така, аз стартирам с прочита на енергията. Започваме да изкарваме картите за избор номер 1. Какви чувства, намерения има той, тя към теб? Мисли ли за теб? Имаме карта за чувствата, карта за намеренията и карта за мислите. Нека да видим първо какво сте си избрали в общ план. Two of Swords енергията, този човек, мислейки за вас, е на кръстопът. Тоест, това със сигурност означава, че сте в съзнанието му, след като той е в енергията на някаква нерешителност към енергията на това да вземе някакво решение. Очевидно има някакво зацикляне в него, но това означава, че относно вас той има отношение. Тоест, след като има някакво решение, което трябва да се вземе, това означава, че този човек е ангажиран във взимането на това решение и вие сте важни за него по един или друг начин, след като сте го вкарали в идеята, че трябва да помисли какво да прави с вас. Нека сега да видим какви чувства има. Ейта флонци имаме. Мили мой, този човек иска да разговаря с вас.
в момента чувства, че иска да разговаря с вас, че иска нещо да ви каже, че иска нещо да направи някакво движение към вас, но както виждаме, той е в енергията на това да вземе това решение за тази комуникация и за изразяването на нещо. Тоест, вие може да сте си в комуникация, но нещо той иска да каже, обаче не е решил как да го поднесе към вас. За други от вас, където комуникацията е напълно блокирана и спряна, е няма или не е възможно да се осъществи, този човек чувства, че иска да намери начин тази комуникация да се осъществи. Независимо дали имате или нямате комуникация, идеята е, че тук се готви някаква подготовка тече за нещо да се каже, нещо да се реши, нещо да премине в някакъв друг ход. Сега ще видим какво ще ни дадат следващите послания. Тоест чувства, че иска нещо да говорите, да каже, да пътува към вас, ако сте по-надалеч. За някои от вас това вие не го знаете, не го подозирате. За други от вас той те първо ще действа и тогава вие ще разберете, че тук нещо се случва в него. Какви намерения има към вас? Хай Пристес, моята интуиция ме води към правилните решения, към истината. Това, което виждаме, че той още няма ясни намерения относно вас, но неговата интуиция, неговия виш аз се опитва да го напътства към вас. Тоест, за това тук имаме, че той иска нещо да говори с вас, иска някакво решение да вземе, иска нещо да ви каже, защото нещо вътре в него интуитивно го тегли към вас. Интуитивно го кара да мисли за вас. И сега да видим мисли ли за вас. Page of Cups имаме малко лековато така отношението на този човек като цяло, на външен вид и това, което изказва, и това, което премълчава като цяло. Но това, което виждаме, че има някакъв така сигнали в него, че иска да говори с вас, както видяхме, но все още не е достатъчно озряла тази идея и затова излиза в енергията на Page of Cups малко така несериозно, лековато. Сега ще подчертаем за вас още малко, за да видим. Ето го, мили мой, мисли човека за вас, мисли и се опитва да вземе решение. Мисли си, че трябва нещо да говори, че трябва нещо да направи, някакъв подход да предприеме. Интуицията му го подсказва това нещо, но още не го е решил на 100% и се чуди как да го направи това нещо. Я да видим, още една карта имаме. Магиосникът, определено бих казала, че вие сте му повлияли на този човек и относно мисленето излиза ни магиосника, което означава, че имате влияние и въздействие върху него. А това най-накратко казано означава, както казах от самото начало, че има отношение към вас и тепърво ще има някакви действия по-интересни, когато реши да говори с вас, да пътува към вас, да направи нещо, но още не знае какво, затова ни излизат толкова енергии на нерешимост. Сега ще ви изтегля и едно послание, за да видим какво иска да ви каже. Гушкам те, купнея отново да бъда с теб физически. Гушкам те, купнея отново да бъда с теб физически. Това иска да ви каже този човек. Така че бъдете сигурни, че сте в мислите му и в желанието му да ви гушка отново. Това е енергията за избор номер едно. Сега да видим и на другите избори какво ще ни се появи. Така, избор номер две. Избор номер две. Какви чувства, намерения, мисли има към теб?
чувства, намерения, мисли. Да видим за номер 2. Първо, какво сте си избрали? Най-нафлон с енергията. Мили мой, тук става въпрос за някаква резервираност от страна на този човек към вас. Нещо го притеснява, нещо го напряга, страхува се да подходи, ама тук си е напрежение направо такова като буца в гърлото. Така че нека да видим какво става с вашите отношения, какви чувства има към вас, какви намерения има и какви мисли има. Така, относно чувствата, това, което виждаме, че този човек от една страна се опитва да продължи напред, защото вие или сте прекъснали вашата връзка, или той се опитва да така да продължи напред без вас. Това е, което виждаме. Този страх, който го имаме тук, е по някакъв начин страха от неизвестното, страха от новото. Опитва се да започне от начало. Ако е сгрешил спрямо вас, за някой от вас може да се отнася, че иска да направи опит да се сдобрите. Това, което виждаме в намеренията му, е желанието за стабилност, желанието за самият той. Това е вече конкретно само към него. Неговото желание, неговото намерение, той да се чувства стабилен, той да се чувства уважен, той да се чувства добре. Общо взето, неговите намерения са насочени към самия него, не към вас. Иска на него да му е добре и той да е в силата си, в енергията, в мощта си. Това, което виждаме относно какво мисли за вас, това, което мисли, е, че иска да се погрижи за себе си, иска той да се чувства добре, иска да спре да чувства напрежение и по-скоро относно мислите за вас, смята, че вашата връзка по един или друг начин му носи много напрежение. Тук вече може да са различни факторите за това напрежение, но се вижда, че той е изморен от връзката, изморен е от някакъв вид напрежение и конфликти в нея, от усещане, че не се чувства стабилен там и по-скоро иска да напусне тези отношения и да започне от начало. За някой от вас, но за много по-малък процент от хора, той иска да опита да стабилизира вашите отношения, но мисли, че това би било изключително трудно, изключително направо граничещо с невъзможното. Сега ще подчертаем, за да видим за вас. Ето, отново ни излиза енергията на King of Pentacles. Определено този човек има своя стремеж да се чувства стабилен емоционално, а и финансово. За него на този етап от живота му парите може да са по-важни от любовта. Имайте предвид това. Това, което виждаме друго, е, че действително за част от вас този човек ще направи необходимите усилия, за да може да бъде отново с вас. Тук конкретно говорим за връзка, която преживява криза, взаимоотношения, които преживяват криза. За някои от вас ще има опит да се подобрят нещата, да се положат усилия и връзката да бъде възстановена или да се случи по най-добрия начин за напред. А за други от вас този човек смята, че договора между вас, айде, нали, не е това правилното. Не договора, ами отношенията ви са изчерпали и той предпочита да продължи напред към някакъв вид нови начинания в живота и по-скоро фокус върху работа и пари. Така че тук нещата са, може би 70% този човек се оттегля, за да си гледа работа, бизнес, негови неща и да спре тази умора и апатия, която има към вашата връзка. Вашата връзка излиза като че го натоварва или взаимоотношения, ако не е връзка. А за 30% този човек ще направи усилия за стабилизация и да подобри вашия контакт. Нека да видим какво иска да ви каже сега той. Какво иска да ви каже?
Мразя какво се случи, но не мога повече да живея без теб. Това е за тези 30%. Очевидно напрежението се подчертава с това мразя какво се случи. Изпитвам страх, изпитвам напрежение, изпитвам умора, но ще направя, нали, опит да опитаме отново. И това ще бъде за тези 30% от хората, които казахме, че ще имат нов шанс. Това е за избор номер 2. Продължаваме сега и с избор номер 3, за да видим какво се случва с тях. Какви чувства, намерения, мисли има към вас този човек? Чувства, намерения, мисли. Да видим вие какво сте си избрали. Knight of Wands. Аз взимам решение без напрежение. Или мой този човек в момента взима някакво решение относно вас, без да бърза, без да се напрява, но в същото време в него има голяма страст и желание към вас. Тук говорим за сексуална страст. Вие по някакъв начин ми идва да кажа, че сте магнит за него. Т.е. привличате го много силно, но сякаш нещо в него лекичко така го стопира и си казва: помисли, не бързай, не се напрягай. Обаче нещо в него така го подклажда огъня. Нека сега да видим какво ще се случи тук. Какви чувства има, какви намерения има и какво мисли. Така, мили мои, вижте сега. Какви чувства има? Определено го палите, излизате в енергията на кралица на жезлите, което означава голяма страст, голяма така емоция, огън, привличане. Тук на сексуално ниво силно привличане и силно, как да кажа, го усещам като все едно да, като си помисли за вас и такъв да се развълнува човека и да си казва: спокойно сега, по-спокойно, нали, не дей сега се пали така. Обаче всъщност вие наистина го изгаряте и го карате да се чувства изключително привлечен, нестабилен. Дори бих казал по някакъв начин, ако е човек, който е по-такъв сериозен, чак не може да се познае самия той, защо така му действате. Това е което чувства към вас, силно, силно привличане и желание. Какви намерения има към вас? Това, което виждаме, ни излиза като слънцето, енергията на слънцето. Тоест, каквито и намерения да има, те са наистина за нещо хубаво, приятно, нещо, което да ви кара да се усмихвате и двамата. И така, когато той си мисли за тези намерения, все едно някаква светлина го огрява. Не случайно тук ще видите насякъде имаме енергията на жълтия цвят, на слънцето, на светлината, на топлината. Така че това ни говори много за този човек, че наистина се стопля от мислите за вас. А действително има ли мисли, какво мисли? Той мисли и доста убеден в това, че между вас може нещата да се развият доста динамично и бързо, ако той вземе това решение да го направи, така да бъде по-смел. Ако се пусне по тази емоция и по този така, как да кажа, като нагон някакъв, все едно, като импулс, като някаква изгаряща идея за вас, ако се пусне наистина по течението, че може да му се получи с вас. И това е което той мисли, че наистина го мотивирате някак да... Например, днеска започва да работи, помисля си за вас и изведнъж се вдъхнови. И почва, става по-бърз, по-ефективен, вдъхновен, усмихва се. Такъв тип енергия. Тоест това, което си мисли за вас, го кара да става по-добър с това, което прави дори в най-малките неща. Тоест като мотиватор, като двигател му действате. Нека да видим.
Вау, мили мой, това, което виждаме, че този човек определено сте му въздействали много силно. Излиза енергията на джуджмънт, което е енергията на пробуждането, прозренията, промяната, срещата на някой, който действително така да ти бръкне в мозъка и ти да не можеш да спреш да се вълнуваш от това, че си го срещнал и че той присъства в живота ти. Така че тук на него вие му действате като катализатор за някакви много позитивни неща, които той да прави в живота си. Това, което виждаме, че той по принцип не е свикнал така. Има Nine of Pentacles енергията, човек, който обича да е самостоятелен, независим. Харесва му, че изпитва това към вас, обаче усеща, че това нещо го владее по някакъв начин и му се бърка в здравия разум и много-много така се отплесва през своя ден в мисли за вас, в мечтателност. Това, което имаме е Ace of Swords енергията, енергията на успеха и енергията на мотивацията, за която ви казах. Определено му действате изключително добре на този човек. Нека да видим с една финална карта. Ето! Значи много скоро очаквайте раздвижване и то доста солидно, комуникация от този човек, пътуване към вас, ако не сте наблизо и наистина движение. Значи тук енергията на Eight of Wands е като енергията на дъчерят. Изведнъж активизация на този човек към вас, активизация с цел успешни взаимоотношения, успешно така... да се свържете един с друг, защото определено сте в мислите на този човек и дори го разсейвате от неговото усещане за стабилност и неповлияност от други фактори в живота му. Така че важни сте да знаете. И нека да видим какво иска да ви каже. Ето това така ми се завъртя. Сънувам те, мисля 24/7 за теб, любов. Сънувам те. Казах ви, че супер много му влияете на този човек. Сънувам те, мисля 24/7 за теб, любов. И даже и любов ви нарича. Прекрасно послание. Пожелавам на всички избудване, реализация, скоро време на прекрасни събития. Благодаря за хората, които се включват с предложения за теми. Ако това ви допада, натиснете лайк, абонирайте се за канала и ми оставете коментари за вашите мнения и впечатления от енергията. За заявка за личен ридинг ми пишете в месенджер във Facebook или на blestlav@avv.bg. Запазете си от сега за август слот, защото скоро започва и графика за септември. Ако имате спешни питания, сега е момента. А пък за един въпрос, ако искате нещо по-спешно да питате, може още за юли да се запишете. То е за много по-рано от предвиденото. Благодаря, че бяхме заедно. Чао! Blessed Love!